Има една страна в Европа, в която обожават розата. Българите са убедени, че това е цветето, което ги представя пред света. И от векове отглеждат безценната българска роза. Новата фабрика за парфюмерия и козметика на българската компания Рефан е построена през 2003 година. На входа е запазен старинен съд за дестилация на розово масло, за да напомня семейните традиции на основателя Стефан Попов и за разбирането му, че истинските парфюми и козметика се правят от истинските неща в природата. Днес Рефан България ООД добавя в производството на своите над 1200 продукта съвременна естетика и най-добри български нотки ентусиазъм в желанието си да прави парфюми и козметика от световна класа. Построихме фабрика Рефан, така че да е в съзвучие с природата. Обградени сме от този зелен парк и от това езеро, в което понякога влизат и лодки. Всичко това е част от нашето разбиране за работата ни. Ние създаваме аромати, за нас обаче е по-важно, че с тях даряваме настроение и любов. Черпим ги всеки ден от тук, от това прекрасно място. Парфюмите на Рефан България ООД са най-важната част от производството и от експорта. Компанията поддържа постоянно листа от 160 наливни парфюма и от над 20 авторски, като всяка година се обновява около 20 на 100 от парфюмната продукция. Интересно е, че наливните парфюми се харесват все повече на млади хора, които имат желание да опитат различни модни тенденции в ароматите, но не искат да похарчат за това много пари и си купуват дори 5 или 10 мл парфюм. За създаването на един парфюм, може би всеки има нужда от някакво вдъхновение, така да се каже. Аз лично харесвам да използвам различни натурални материали, които са нови за мен и се вдъхновявам наистина от това, което откривам. Когато един парфюм е одобрен от носа на компанията, идва ред на неговото производство. Парфюмните композиции пристигат тук от Франция, защото французите са най-добрите парфюмеристи в света. После процесът на създаване и съзряване на парфюма продължава 28 дни. И тогава е готов да поеме към своя купувач. За мен едно от най-големите предимства да се работи в България с компания като Рефан, това е фактът, че заедно с парфюмериста на Рефан създаваме собствени продукти и обменяме идеи. За мен предимството да се работи директно с Рефан, това е доброто познаване на пазара, на който те продават, и да можем да подобряваме продуктите по начин те да бъдат все по-адаптирани към клиентите на Рефан. За мен предимството да се работи с парфюмерист в Рефан е, че той познава добре пазара и в допълнение ние се разбираме лесно като парфюмеристи. Козметичните продукти на Рефан България ООД заемат 110 позиции от производствената листа на фирмата. Всяка година компанията пуска на пазара от 20 нови продукта. Тя произвежда 4 групи продукти. Първата група са шампуани, душ-гелове, течни сапуни. Втората група са козметични кремове за лице, ръце, тяло и крака. Третата група са захарни ексфолианти за тяло. Четвъртата група включва най-новите разработки за спа козметика. Тази насока от дейността на фирмата стартира през 2005 година и обхваща специална натурална колекция и ароматерапевтични продукти. Сапуните на Рефан са качествени и много красиви. Фирмата единствена в България произвежда сама глицериновата маса. Това дава възможност да се постигнат отлични резултати с влаганите в сапуните натурални суровини като етерични масла, плодови екстракти, екстракти от българско кисело мляко и лечебна кал от Черно море. Сапуните на Рефан България ООД имат и едно качество, което ги отличава от всички – изключителният и траен аромат, разработен по специална поръчка във Франция. Фирма Рефан предлага и впечатляваща колекция от дизайнерски, ароматерапевтични и парафинови свещи. Най-големите от тях, които понякога достигат до 150 кг, се проектират и изработват от художници и украсяват елитни хотели, офиси, обществени сгради, телевизионни студия. В свещите се влагат естествени цветя, билки, полускъпоценни и речни камъни.
Търговските връзки на Рефан България ООД са с 62 страни на 5 континента. Фирмените магазини на компанията навсякъде са еднакви с собствен неповторим стил и съвременна визия. Компанията обучава за своя сметка в България мениджърите и служителите на чуждестранните си партньори. Ние създаваме аромати. За нас обаче е по-важно, че с тях даряваме настроение и любов.